по-скоро футболистите в момента не изпълняват тези очаквания, които има към тях, отколкото в миналото, в моментите, в които имало наистина играчи, които не очакваш да се представят чак на толкова високо ниво. И веднага в главата ми изниква един Хуан Фран, един Фелипе Луис, които наистина бекове. Пак се хващам за бекове, които бяха наистина на много високо ниво. Много високо ниво. Коки беше с много по-голяма свобода на терена. И може би в момента формата, чисто формата на футболистите и много високите очаквания към тях леко ги смазват. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате един специален епизод на канала Board the Game. Специален не само защото гост в него е колегата Павел Колев от Max Sports, с когото сладкодумно ще си поговорим за всички най-важни теми около Атлетико Мадрид, но и специален, защото това се явява нашето юбилейно видео номер 100 на канала. И като прибавим това юбилейно число към онова от 5000 последователи, за което разбира се, вие сте виновни и достигнахме наскоро, то ето ви две достатъчно специални причини за да организираме нов giveaway. Но не с 3, както до сега, а с 4 великолепни награди. Какви са те и какви са правилата за участие в томбулата, ще разберете малко по-напред във видеото. Тогава ще ви кажа всички подробности. Преди това обаче, с Павката ще ви позанимаваме с нашите впечатления от началото на сезона на Атлетико Мадрид, което включваше 8 мача, в тях бяха постигнати 4 победи, но точно преди прекъсването за двубоя на националните отбори, тима на Диего Симеоне допусна 2 последователни поражения. Преди да ви насоча към разговора, ви се извинявам за звука, но когато снимаме във външна среда, винаги има някакви перипети и проблеми. И тъй като от наблизо намиращата се до място, на което снимахме автомивка, решиха да действат на пълни обороти точно когато ние снимаме. Затова на моменти звука най-вероятно ще ви е прекалено силен и шумен, но пък в други моменти се успокоява. Това е което имаме, с което разполагаме. Съсредоточете се върху разговора. Приятно гледане! Павка, първо, благодаря ти много, че откликна на поканата, че съгласия да дойде да си поговорим за Атлетико Мадрид. Аз също много ти благодаря за това, че ме покани. Знаеш, че за Атлетико винаги мога да говоря, защото е испански футбол отбор, който харесвам от сравнително малък, така че... Ти можеш да говориш за всичко, случая се явяваш моя спасител на тема испански футбол, защото знаеш, че на мен понякога просто не ми остава достатъчно време. Мога да гледам толкова много испански футбол, макар и да харесвам, но човек не смогва понякога просто. Не става, не може да се гледа всичко, особено когато и работиш за него, чисто професионално не става. Да. Ако ме питаш колко мача гледам от Висшата лига, например, да, сигурно са 10 за сезон. Абсолютно, и аз искам, но просто понякога не се получава. Радвам се, че си гост в нашия канал, който продължава за наше щастие да се разраства. И в случая сега ясно ми е, ти си легенда в социалните мрежи. Така си е сега, абсолютно. Само в TikTok са, не изкарва така всичко. То TikTok вече си е основна социална мрежа, особено за по-младите хора. Така че съм сигурен, че за голяма част от нашите последователи ти си достатъчно добре известен, Павка. Обаче все пак да кажем къде могат да те последват хората ми е много важно и да гледат какво правиш, да правиш много готини неща и те наистина са, за разлика от нашия канал, който е така малко по-олдскул, твоите са много младежки ориентирани и са много готини неща. Да, една глава, която седи и говори, отговаря на въпроси със своето собствено умение. В TikTok могат да ме последват Puffy333 и в Instagram, само че там е с долна черта между Puffy и 333. Те само като напишат в Google, ти излиш на първо място, така че те са легендарни профили. И това не е в кръга на шията, това е напълно на сериозно. Започваме с поглед към старта на сезона на Атлетико Мадрид. Не са си изиграли много мачове, точно 8 мача. Загуби, записал съм си ги да не ги забравя, загуби от Вилярреал, от Бар Леверкузен и от Реал Мадрид. Това са последните 2 мача. Но и в същото време победи срещу Хетафе, Селта, срещу Порто беше спечелен трудно мач в Шампионска лига, равенство с Реал Сосиедад като гост. Тоест, за мен тези резултати не са нещо драматично, като нещо някакво слабо представяне. За мен този старт на сезона е напълно окей. Кажи ми, какви са твоите впечатления до тук? Поне според мен това не са резултати, които трябва да бъдат приемани толкова лесно от Атлетико Мадрид, предвид високите стандарти, които бяха зададени преди 2 сезона, титлата и очакванията. Тоест, Вилярреал, да загубиш вкъщи от Вилярреал с 0 на 2 и да бъдеш тотално надигран, тотално да не ти сработи тактиката, тогава е проблем. Нали? Човек, който гледа матча, може да види някои по-различни неща. Спорто и с Леверкузен не съм ги гледал по различни причини мачовете в Шампионската лига. Там не мога да говоря много. Аз ти казвам, аз понеже там ги гледам, ми се отдава възможност с Порто. Голяма мъка, но си взеха мача, както Атлетико го прави при Симеоне вече дълги години. Аз с Леверкузен си беше. Тя групата е много неприятна там, така че нормално е, според мен не е чак. Ми,
би трябвало да е група, която Атлетико Мадрид да спечели. Този Атлетико Мадрид би следвало да спечели групата, защото има добри футболисти, има много атакуващи състезатели, на които може да разчита Симеоне. Не знам как още не може да ги напипа. Срещу Реал Мадрид попадна в капана на Анчелоти и беше тотално надигран от този наставник. Между другото, Симеоне е втория най- така сложен за разгадаване от Анчелоти треньор след Спалети. Най-малко победи, значи мисля, че през Палети бяха 9, срещу Чоло 2 победи от 6 мача имаше, вече станаха 3 от 7. Да. Нали, но там говорим вече за един отбор, който да се изправи срещу него. Може би единствено Барселона този сезон виждам така като тим, който може да спре Реал Мадрид, но не е това темата. Е, чакаме да видим, имаме Ел-Класико скоро. Наближава. Не остава почти никакво време до Ел-Класико. Така че другите мачове е единствено начина на игра. Само срещу Хетафе ми харесаха и срещу Селта. Там се работи високата преса, която беше тренирана, опита да бъде изнесен отбора по-високо по терена, опита тримата централни защитници да не мърдат. Между другото, това помага. Единственото, което разбирам защо Вицел е поставен като централен бранител, е тези тримата отзад да не мърдат просто. Нито един да не тръгва толкова напред, ако и другите не вървят с Тоест него. Да подсигуряват повече. Ами да, да няма тази необходимост от халфбековете, от чисто опорния халф, който липсва в Атлетико, откакто Родри си е тръгнал. Томас Партей се опита до някъде да го замести. Арсенал го хареса, пасна им на качествата, не беше чак толкова добър, висока сума пари, вземат го. Няма проблеми, Атлетико търси друг халф, няма такъв халф. Това е една от проблемните позиции, Коке се го пробваха там. Тежимо му срещу Валенсия, матча, както кажеш ти с Порто, беше спечелен абсолютно с късмет, мъка, някое друго спасяване. И това бе типично за Атлетико Мадрид беше спечелен този матч с Валенсия, което не е окей предвид възможностите на прилепите там. И сега ще шокирам хората, като кажа, че съм разочарован, че Атлетико не е този отбор, който беше прекалено дефанзивен за много хора. Защото това е нещо, което може да те накара да харесваш. Поне мен ме накарал да харесвам Атлетико, защото е по-различен от останалите отбори. Играе типичен дефанзивен футбол, особено срещу големите тимове. Сега пак го виждаме, но първите 10-15 минути срещу Реал Мадрид е, не знам, Реал Мадрид беше този Атлетико. Срещу Манчестър Сити Гвардиола се опита да обърне нещата, той да бъде този, който се брани, не се получава. И това е характеристиката на Атлетико, на Чоло Симеоне, специално този Атлетико на Чоло Симеоне, която почва да се губи с наличието на повече и повече фенове, но проблема идва от ръководството, което каза, окей, вие сега спечелихте титулата, направихме го почти типичен, по типичен за Атлетико Мадрид начин, с страдане, с обрати, с драматичен развой на събитията, но искаме да играете по-атрактивен футбол. Там нататък резултатите започнаха да не се получават толкова добре и го няма този облик, който да привлича хората. И съм убеден, че най-верните привърженици на Атлетико, които продължават да спорят, дори понякога така изразяват своите протести на мачове, са хора, които харесват този дефанзивен Атлетико, този, който всичките другите не харесват, но игра два финала в Шампионската лига и само съперника попречи да бъде спечелен поне един от тях. От гледна точка на селекцията, лятото не бе никак динамично и зрелищно за Атлетико Мадрид. Най-скъпият входящ трансфер се явява този на Науел Молина от Удинезе за 20 милиона евро. Самуел Лино беше взет за малко над 6 милиона и ако не се лъжа веднага пратен под наем в Валенсия. Аксел Вицел като свободен агент и Серхио Регилон под наем от Тотнам. Тоест нищо специално, нищо грандиозно, но това важи и за напусналите. Да не забравяме, че Мората и Саул се върнаха след като бяха отдавани под наем, така че са в състава като свободни агенти напуснаха Ектор Ерера, Шиме Варсал, Луис Суарес и Сантьяго Ариас, Даниел Вас и Ренан Лоди също се разделиха с червено-белите. Не говорим за някакви супер важни футболисти. Мисля, че от тези трябва да откорим все пак Ренан Лоди, който имаше ключова роля за Атлетико Мадрид в последните сезони. Но дори да не са били това постоянни титуляри, все пак са момчета, които Диего Симеоне използваше в ротацията и по един или друг начин те ще му липсват. Има обаче техни заместници. Тоест, корекциите в състава не са много. Но когато човек погледне малкото похарчени пари през това лято и се сети, че през 2021 Атлетико даде 70 милиона евро, ако не се лъжа, за нови играчи, през лятото на 2020 90 милиона, през 2019 купи Жоао Феликс, похарчи много пари, но и получи доста заради трансфера на Антуан Гризман в Барселона, то може би наистина с толкова скромни инвестиции това лято селекционната политика за някои от привържениците на червено-белите предполагам, че може би е разочароваща. С оглед на правилата, които съществуват в Ла Лига, не е разочарование. Това спира много отбори да похарчат повече пари от тези, които харчат на практика през лятото, защото ако Атлетико Мадрид се беше позволил да вземе един централен защитник, защото това е другата ключова позиция, говорихме вече, нали, за липсата на опорен халф, там е много трудно да напипаш правилния състезател, но един централен бранител, за да не играе Аксел Вицел там, който пък ще реши проблем в халфовата линия веднага,
всички си мислиха, че поне този проблем ще бъде решен с неговото взимане. Атлетико Мадрид щеше да е на този минус, на който е Барселона, за да регистрира Жул Кунде. И това означаваше Атлетико Мадрид да е с гарантирано място в топ 4, да не кажа отново в тройката, и да се представи силно в Шампионска лига, за да може да има тези приходи да стартира следващия сезон в Ла Лига. Защото там, нали, си има ограничение в сумата, която трябва да се може да бъде похарчена за футболисти и за заплати на играчи. Затова беше продаден и Ренан Лоди, в интерес на истината, за да може Атлетико да излезе малко на плюс след цялото това лято, и всичко идва от един купен футболист. Няма как. Да. Като се спазват правилата на Ла Лига, няма как да бъдат привлечени повече играчи. И наистина това е нещо, което трябва да се замисли Хавиер Тебас, дали да не го премахне в един етап, тъй като от топ 5 първенствата в Европа. Не знам във Франция как е, честно казано, но другаде не знам дали го има. Логично, след темата за селекцията идва тази за широчината на състава. И да, Павката го знае наизуст, както вярвам и тези от вас, които подкрепят Атлетико Мадрид, но за останалите, за които това не е така, напомням, че в нападение Симеоне разполага с Жоао Феликс, завърналия се след наем в Ювентус Алваро Мората, с Яних Ферейра, Караско, Анхел Корея, Матеос Куния и, разбира се, Антуан Гризман, който обаче не може към момента да играе прекалено много игрови минути, защото иначе Атлетико ще бъде задължен да плати едни пари на Барселона, а червено-белите не искат да плащат толкова много, така че се опитват да лимитират игровото време на французина. Халфове са Коке, Жофри Кондогбия, Маркос Юренте, Родриго де Пол, Салу Нигес, той пък бе под наем в Челси и се завърна, и Тома Лемар. На вратата вече Ян Облак има по-адекватна резерва като Иво Гръбич, и защитници са в момента контузените Хосе Мария Хименес и Стефан Савич, плюс тях имаме Фелипе, Рейнилдо, Марио Армосо, Серхио Регилон, Науел Молина и Аксел Вицел, разбира се, за когото Павел Колев бе така добър да ми напомни, че не бе пратен в центъра на защитата на пожар в началото на сезона заради контузиите на Хименес и на Савич, а такова беше намерението на Диего Симеоне още от предсезонната подготовка, когато вкарваше белгиеца в отбранителната тройка. Вицел е човек, който да застане в средата на отбраната, не е Хименес. Аз очаквах Хименес, от едната страна Савич, от другата Рейнилдо. Но Рейнилдо е човек, който е най-добре представящ се, най-стабилен, най-сигурен на своята позиция, и го няма този друг състезател. Савич, знаем, колеблив, малко по така, с балканския си нрав. Да, той а и контузиите... по-изнерви мачовете малко повече да станат скандали вътре понякога. Да, но ако всички са в добра форма, ако Хименес, да, съм много разочарован от това, че има проблеми с физическото състояние, всички очакваха да се превърне в следващия годин, но ако един ден нещо се случи и той е здрав, Атлетико ще има нужната широчина, подкрепени от Фелипе и Ермосо, горе-долу, нали, да запълнят някоя дупка, но Фелипе и Ермосо в стартовия състав, ако ги видим заедно, става малко сериозен проблем. Десен халфбек също няма, не може Юренте да играе там, поне според мен това е позиция, на която той не трябва да бъде поставен, и го видяхме в националния отбор на Испания срещу Швейцария, как се включи в средата на терена и създаде едно от най-опасните положения в мача. В друга позиция беше използван в шампионския сезон и оттам нататък се загуби тази негова ефективност, която му донесе футболния дабл-дабл от асистенции и голове в Ла Лига. На Уел Молина все още не се е вписва в отбора, така че по-скоро изглежда като разочарование. Ще се впише, аз ти гарантирам, добър футболист от Удинезе. Знаеш, там моите хора серия, следи си, ще видиш, ще станат нещата. Може, може, и от Родриго да получахме повече, но... Е, ясно се, да. Дай Боже да се, да се поразвият малко повече нещата. Тоест, ако сега сложно да се направи така оценка, нали, с две изречения, но ако погледнеш предишни сезони, не знам, ако искаш дори сезона с последната титла, как преценяваш състава на Атлетико? По-слаб, по-силен, адекватен, окей, спрямо конкуренцията? Защото Атлетико все пак опитва да се мери с Барселона и Реал Мадрид. На моменти пак те си похарчиха, знаем, доста пари. Реал Мадрид си изхарчи пари, ма си продаде един футболист вече. И ти си да, прав. За тия, успя да си балансира. Абсолютно. И за Рюдигер без пари. Да. Ами бих казал по-слаб състав. Бих казал по-слаб състав, защото в шампионския сезон имаше футболисти, които бяха в много по-добра форма от сегашните изпълнители в Атлетико Мадрид. Може би в атака има малко по-голямо разнообразие, но продължават всяка седмица в Марка, в АС. Феликс не блести, Феликс отново се провали, Феликс продължава да не може да изгре. Не може и не може да пасне на този отбор Жоао Феликс. Гризман не е чак толкова ефективен, колкото може да се очаква, колкото беше в предишни престои, колкото феновете на Атлетико са свикнали да го гледат. Няма го този типичен централен нападател, какъвто беше Луис Суарес. Окей, имаш Мората, Куния не е точно типичен централен нападател, Корея понякога излиза като спасител и всички тези опции в атака дава голяма широчина. Обаче оттам нататък положението става страшно. Облак е в ужасно слаба форма. Поне има някой заместник, който видяхме, че така добре се справя. Там също Леверкузен, като гледа голът, си казах, ако беше Облак, щеше да ги извади поне първия гол на Байер Леверкузен. Но
Категорично липсва човек като Киран Трипиер. Знаем, че англичаните си имат най-добрите бекове, друго може и да нямат, но бекове имат поне. Така че Киран Трипиер много липсва и един такъв човек със сигурност би направил отбора подобен на шампионския и според мен там този десен фланг, който работеше, в момента е много сериозният проблем на Атлетико. Дори да говорим за централен защитник, за опорен халф, ако този десен фланг работи, всичко може да бъде заличено. Там бяха Трипиер и включванията от централната позиция на Юренте, които в момента много липсват, но няма топ в Испания. Аз не знам един добър десен бек, честно казано, когото да посочим, освен обичайния Карвахал, който дори не играе редовно за Реал Мадрид, знаем по какви причини. Стигаме и до обещаната информация за новият ни giveaway. Както се казва, вероятно ви се изчакало чакането, но ето го моментът. Правилата след малко. Играете за 4 награди. Първите две са книги. Една от тях е автобиографията на Пеле, Любов към футбола, книга, която се появи наскоро на пазара. И другата е Карло Анчелоти, Тихият лидер. А другите две награди са тук в ръцете ми. Става дума за две автентични официални връзки, които, както се казва, идват директно от УЕФА на турнира Лига Европа и на Шампионска лига. Два по-скромни подаръка и аксесуара, но вярвам, че за истинските ценители на футбола те наистина ще бъдат много ценни и тези от вас, които ги спечелят, ще им се порадват доста. Може сами да прецените какво да им е предназначението, си закачите ключовете, пропуск за работа, за училище, каквото вие прецените. И повярвайте ми, не съм ги поръчал от AliExpress или някъде от далечен Китай. Нямам 600 бройки от дома и така да ги раздавам наляво надясно, така че се надявам, че наистина ще оцените тези подаръци, оригинални връзки, които си идват от двата турнира. Какви са правилата за участие? Станете последователи на Board The Game, натискайки бутона Subscribe, харесайте епизода и най-важно оставете своя коментар под него по темата дали Диего Симеоне е човека, който може да продължи да развива Атлетико Мадрид, дали и двете страни заедно могат да се развиват или в следващите години все пак е по-добре за всяка от тях да се разделят, всеки да потърси ново предизвикателство. Или вярвате в романтичния сценарий, че Диего Симеоне ще остане завинаги начело на Атлетико Мадрид? Интересно ни е вашето мнение. Може да оставяте коментарите си под видеото, за да участвате в томбулата за 4-те награди до 23 часа 59 минути и 59 секунди на 5 октомври сряда. Запомнете, че във втория ден с мачове от Шампионска лига, които предстоят, може да изчакате те да свършат и тогава да си напишете коментара и пак ще влезете в томбулата. Пожелаваме ви успех, дано да спечелите и съответно от тук насетне аз ви оставям на спокойствие да си догледате разговора с Павел Колев на тема Атлетико Мадрид. Кажи ми само накратко за Жоао Феликс, твоето лично впечатление, какво е достатъчно да гледаш Атлетико? Той ли не може да пасне или Симеоне не може да го напасне към отбора, защото има много теории, които се въртят. Нали, сега лойци като мен биха казали, ами той Симеоне си играе такъв футбол, че няма как Жоао Феликс да изпъква. А пък от друга страна, Жоао Феликс винаги е в атака, нали, Симеоне не го кара да играе централен защитник, така че нали, там е, би трябвало да има своето влияние на играта. Значи играва при 4-4-2 партньор на нападател. Играва от дясно на халфовата линия, където примерно един Корея се вписваше много добре. Играва от ляво на халфовата линия, което води до малко повече работа в защита. Трябва да се връща, той не го прави. Окей, ясно е, че такъв тип футболист не може да го накараш. И Атлетико няма този стабилен блок. Чоу много бързо се отказа от тези позиции на Жоао Феликс. Но всички други тактики, които е пробвал зад двама нападатели, заедно с още двама в атака, сякаш не може, той самия не може да пасне, не може да се отпусне. Отделно физиката му е много слаба за първенство, като испанското, не си го представям, пък в английско, например, как би се справил, но те постоянно го ритат. Като видят, че той получава малко повече свобода, връща се назад, поема топка, опитва се да се завърти, веднага отива някой, ритне го 2-3 пъти и той просто вече оттам нататък имало този страх в него да не получи някоя тежка травма. Сякаш не знам, не го приемам това нещо за толкова добър футболист, но примерно Дибала е същия. Да, ама в крайна сметка Жоао Феликс не е от вчера в Атлетико. Деца вика, ти може да работиш върху физическа подготовка сега, така си мисля. Може ли не е толкова елементарно? Но... Явно не е. Наблегна се така много преди началото на предишния сезон, защото казаха, представете ли си този шампионски Атлетико Мадрид, как ще изглежда, ако Жоао Феликс успее да надгради на физиката и му се намери най-после точната позиция, защото сега за шампионския сезон Жоао Феликс не изигра малка роля, но тя беше доста по-второстепенна, отколкото тази на Савич, на Юренте, на Трипиер, на Облак дори, можем да кажем, с някои много важни спасявания. Разбира се, на голмайстора Суарес и на Анхел Корея. Чак тогава идва някъде Жоао Феликс в целия този отбор. Разбира се, Коки като капитан и лидер може би също трябва да бъде поставен пред него. И от тогава нататък няма прогрес. Просто няма го този прогрес, който се очаква. Има леко подръпване напред, защото виждаш, че той се чувства малко по-добре на терена, по-свободно, но пак ти казвам, че и другите отбори не оставят това нещо да се разгърне.
Аз съм човек, който винаги като сгреши, си признава преди шампионския сезон, преди колко станаха 2 години. Моето мнение беше, че дори на моменти казах, не може Симеоне да продължава да играе такъв футбол с добри футболисти, да не стане по-модерен, по-иновативен, нещо да не промени. И бях на моменти доста така критичен в своето съзнание. Но вече и след шампионски сезон си казах, окей, защо трябва всички да са еднакви, защо всички трябва да са Тухел, Нагелсман, Пеп и така нататък, защо да няма човек като Чоло, който държи на своето, това е идентичността на отбора и много хора го харесват, нали, в крайна сметка, защо не е толкова лошо, не знам, аз така си мисля. Аз също съм привърженик на това нещо, да има по-различен стил от различните отбори, стига той да бъде печеливш. Не знам защо тръгна да се прави тази промяна. Тя стана още между другото шампионския сезон и това нещо помогна на Атлетико да спечели титлата тогава, защото много хора останаха изненадани от това 3-5-2 с доста атакуващ футболист. Тогава крила се вкарваха в средата на терена. Сега виждаме нападатели, които се превръщат в халфове като Гризман на моменти. Но искаме се да видя онзи стария Атлетико Мадрид с типичния блок 4-4-2. Много бур игра така в Испания. И все си мисля, че може това да доведе до успехи. По време на матч го прави, за някой двубой подхожда така Симеоне. Не се получава, защото очевидно не се тренира, не се работи само и единствено върху това нещо. И да, разочарован съм, ако трябва наистина да ти отговоря на въпроса, че се опитват да променят нещо, което сработи веднъж, но не сработва повече от един път, както виждаме при някои други добри треньори, примерно при Конте някой път. Промени тактиката, промени всичко на един отбор, той тръгне много добре, следващия сезон не вървят нещата. Да. Тухел защо го уволниха от Челси, защото сега много различни играчи, не му се получават същите идеи, каквито имаше през годините и той си заминава. Сега Чоло не трябва да си заминава, естествено. Това е изключено. При всички положения, защото има хора, които си мислят, че трябва да си тръгне Чоло, за да се види отново един облик на Атлетико Мадрид, който да бъде по-различен, защото видиш ли ти, той се е изхабил. Не се е изхабил, показва нещо различно за първи път. И пак завърши трети миналия сезон, който беше супер. А той не беше изпадал тройката в нито един сезон? Не, само първия, който пое отбора през декември месец, но пък спечели Лига Европа, да. Така че петото място не го бъркаше изобщо, защото пак си игра в Шампионска лига. Няма се в който да не игра в Шампионската лига. Да, което е показателно и затова аз от хората, които го критикуваха, минах от тези, които са на негова страна, ти кажа, в последните години напълно. Те го критикуват само хора, извинявай, така че ти прекъсвам мисълта, които той е побеждавал. Фенове на Ливърпул, на Милан, знаеш. Да, предполагам, че повечето фенове на Атлетико няма как да недоволстват, тъй като той направи толкова много за клуба, колкото най-вероятно малцина фигури изобщо цялата история на. Няма треньор с той надмина Арагонес, остана само, нали, едно постижение, което има друг наставник, сега в момента ми излезе от главата. 2 поредни титли да спечели от Ла Лига, но тогава това е много назад във времето, много трудно при този Реал Мадрид. Този отбор на Барселона и засилващата се конкуренция, между другото, което ми прави впечатление последно време, там с Бетис, с Вилярял, нещата са много различни. Честно казано, няма как Атлетико да се бори за титлата. Това, ако някой си го мисли, няма да стане. Битката ще бъде отново между Барселона и Реал Мадрид, нещо, което липсваше последните години в Ла Лига. Това е, нали, връщането към много силните Барса и Реал Мадрид. По-скоро битка за топ 4 очаквам. Сега, ако кажа, че Атлетико ще бъде трети със сигурност, както е било винаги при Чоло Симеоне, може и да сбъркам, но ще кажа, че ако не е в четвърката, ще бъда крайно силно разочарован, защото виждам и в другите отбори така моменти на колебание в играта, на моменти на подсилване в други тимове, какъвто Атлетико Билбао за момента е тима, който лично мен най-много ме впечатлява, тъй като от Бетис съм го очаквал, от Вилярал съм го очаквал, но този отбор на Атлетико Билбао не съм го очаквал да бъде толкова качествен. Така че топ 4 за Атлетико Мадрид. Може би, ако може така Чоло да напипа нещата, да се съсредоточи, да спечели някой трофей, защото има нуждата и феновете и всички да се вземе трофей. Естествено, купата на краля визирам в тази ситуация. Или суперкупата на Испания. Знаем, че там е турнир. Да, може и Лига Европа, ако в Шампионска лига да кажа. Не. Падане в Шампионска лига не стои на дневен ред. Не стои на дневен ред. Според мен минимума е достигане до следващата фаза и там вече зависи от съперника как ще бъде изтеглен жребия, дано този път успеят да го изтеглят. Нали? Защото да, знам, че имаха затруднения предния път. Аз казвам, че Атлетико като е в елиминация на Шампионска лига, всичко е възможно. Е, видял Юнайтед. Беше прегазен като валяк миналия път. Това съм казал на няколко места, че Атлетико ще бие Юнайтед. Аз също бях от хората, които твърдяха, че ще стане, защото, нали, гледам с такива очи. Така. Така че стигнали вече до елиминацията в Шампионска лига, поне според мен сезона ще бъде спасен, защото може да бъде елиминиран поне един съперник. Четвърт финал, плюс да речем купа или супер купа и топ 4, би бил един прекрасен сезон на фона на този старт, за който си говорихме.
Добре, ще видим как ще се представят Летико. Много ти благодаря, Павка, за всичко, за споделените сведения, за играта, за селекцията, за всичко твоите лични очаквания. И много благодарим и на вас, скъпи приятели, че бяхте с нас. Последвайте Павката в TikTok, ще се забавлявате. Той прави много готини неща, така че винаги ще ги посрещате с усмивка и се надяваме, че пак ще ни гостува и че му е приятно, макар че тук го изпекохме на едно слънце. Е, нека малко да му се опича къла. Септември да хване малко тени, че бая време трябва да ни пече Павка, за да ни се опече и на двата. Така, аз благодаря за поканата.